Спечелете милион. Слайм. Вход 1+2. За да станете партньор на компанията, плащате 110 битлайма. 100 битлайма струват едно бизнес място. В първата матрица 10 битлайма отиват за разработването на проекта. Матрицата се състои от 7 места. Каните партньори и други правят същото. Веднага след като се запълни място 1, получавате заплащане от 100 битлайма. След като попълните места 2, 3 и 4, отивате в матрица 2. Партньорите в зелени кръгове са поканени от вас. Партньорите в жълти кръгове са поканени от други. Матриците се попълват отгоре надолу и отляво надясно. Вашата партньорка вляво е Таня. Под нея вече има двама души – Саша и Лора. Щом покани трети партньор в матрицата си на място 1, тя ще получи плащане от 100 битлайма. След като попълни места 2, 3 и 4, Таня преминава към матрица 2. Партньорите в сини кръгове са поканени от Таня. Партньорите в жълти и сиви кръгове са поканени от други. Преминахте към матрица 2. Вашите активни партньори дойдоха тук за вас. Тук има и други партньори, които са поканени от висшестоящите. При попълване на място 1 получавате плащане от 100 битлайма и вашите два клонинга летят в матрица 1. При попълване на място 2 получавате плащане от 200 битлайма. Този, който ви покани, получава 100 битлайма. След попълване на места 3 и 4 се преминава към матрица 3. Вашият партньор отдясно Иван не е твърде активен, но вече имате печалбата и два клонинга в матрица 2. Вашите клонинги автоматично ще се поберат в матрицата на Иван. Място 1 е запълнено и Иван получава плащане от 100 битлайма. Места 2, 3 и 4 също са попълнени и това влиза в матрица 2. Клонингите са вашите допълнителни бизнес места, които ще ви донесат пари. По-изгодно е да въведете две матрици наведнъж, първата и втората. Вход 1+2 равно на 410 битлайма. Първата матрица е 110 битлайма, втората е 300 битлайма. Входът е само в матрица 1. За да преминете към матрица 2, всеки партньор трябва да попълни 6 места в матрица 1. Конвенционално е показано как се случва движението. Полата расте, движението в матриците се забавя. Обърнете внимание на движението, ако въведете две матрици наведнъж. Ако вашите партньори ви дублират, тогава всички заедно ще се движите по-бързо през матриците и ще получавате големи доходи. Щедър маркетинг от Lime. Тук трябва да поставите видеото на пауза и внимателно да изучите цифрите. Това са постижими цифри. Компанията има над 60 милионери. Можете да постигнете и този резултат. Проучете внимателно предишния слайд. Проектът има 17 матрици, посочена е цената на всяка матрица. Влизайки в проекта, вие купувате първа или първа и втора матрици по ваше желание. Това са 110 битлайма или 410 битлайма. При активно участие в проекта, покана на партньори, получавате плащания и премии. Колкото по-висока е матрицата, толкова по-висок е доходът. Курсът на битлайма нараства и доходите ви заедно с това. Клонингите са ваши нови бизнес места, които също ще генерират доход за вас. За да изградите уверено този бизнес, трябва да видите мащаба му. Има закон за геометричната прогресия. Ако вие и всеки от вашите партньори поканите по един човек на месец, в резултат ще получите внушителни цифри. Не знаете как да поканите? Покажете това видео на тези, които също не могат да поканят и екипът ще се подреди и паричният поток заедно с него. Присъединете се към нас.